5 юни, петък, започва предаването Петък на живо, уважаеми дами и господа. Аз съм Станимира Димова. Какви са темите днес в Петък на живо? Вижте. В Петък на живо ще видите Второ основно училище Петко Рачев Славейков. Предизвикателства пред учители и ученици през 2020 година. Разговор с директора Милена Желязкова. Да обичаш това, което правиш, да го правиш по най-добрия начин, да си добър човек. Автобусният шофьор Дончо Дончев от първо лице на последния курс. Пожарна безопасност и защита на населението преди летния сезон. Гост комисар Стоян Колев, директор на регионалната дирекция в Стара Загора. Рубриката Стара Загора в прехода, кадри от преди две десетилетия. Петък на живо, гледайте сега и нас. Започваме в 9. В студиото на Петъка на живо е госпожа Милена Желязкова, директор на Второ основно училище Петко Рачев Славейков в град Стара Загора. Добро утро! Добро утро! Здравейте! Госпожо Желязкова, да направим един разговор, така обзор за завършващата учебна година. И всъщност какво успя и какво не успя да постигне Второ основно училище в първата половина на тази пандемична 2020 година? Да направим един такъв обзор. Да. За тази година всички ние бяхме поставени в едни трудни условия. И бих казала, че нашия педагогически екип, нашето ръководство, много бързо се мобилизирахме и благодарение на това, че имахме образователни ресурси, които бяхме внедрили и които използвахме и преди това, ние бързо съумяхме да организираме образователния процес в електронна среда, в дистанционно обучение, обучение от разстояние. Разбира се, всичко това трябваше да се организира много бързо. Трябваше мисленето така да се насочи в една посока. Все пак от разстояние нещата се случват малко по-трудно. Това е въпрос на комуникация, въпрос на усещане, въпрос на възприемане. И тъй като в този образователен процес има няколко страни, това са първо нашата цел е ръководството да се мобилизира, така да успее да мобилизира и своя педагогически състав, да избере най-подходящите образователни платформи, след това тази информация да бъде сведена до учениците, те също да бъдат консолидирани като общност и разбира се родителите, неизменна част като помощници, и които и до този момент, тъй като нашите ученици са в по-малка възраст, те са неизменно до своите ученици в организационна гледна точка при внедряването на ресурсите и при помагане и възприемане на учебния материал. Като че ли най-голямото предизвикателство беше за родителите? Смятате ли така? Смятам, за всички беше трудно, но все пак училището е водещата страна. Разбира се, аз казвам, че... И те са последователи. Да. При нас в началото за няколко дни трябваше да... Тъй като ние имахме внедрена облачна платформа, т.е. на Google G Suite for Education, Google Classroom, всички ученици имаха създадени акаунти, на тези, които нямаше, разбира се, им бяха създадени такива служебни акаунти, и обучението започна в асинхронна среда. Разбира се, в нашето училище от началото на учебната година работим с електронен дневник Школо. Да, електронно. И разбира се, в началото се даде свобода на учителя, да може и да избира, на ръководство да избира облачна платформа, т.е. платформа образователна, където да започне да води своите уроци. Това и при всички училища, предполагам, беше така.
Някъде се използваше Zoom, някъде чрез електронния дневник, групи в Messenger, групи в Viber, но при нас, тъй като имаме създадена такава облачна платформа, при нас този преход стана по-бързо. Ние имаме и сертифициран обучител, това е госпожа Рая Стефанова, благодарение и на колегите по информационни технологии, господин Владимир Илиев и господин Свилен Милчев, които бяха разпределени така да общуват с колегите. И тъй като имахме точно тази създадена облачна система, ние комуникирахме в Gmail системата, постоянно имахме връзка, но трябва да кажа, че първите дни наистина беше трудно за всички. Това е нормално. А можем ли да кажем, че вече сте подготвени за едно такова бъдещо обучение, което всички се надяваме, че няма да бъде заради такива форс-мажорни обстоятелства? Да, защото това е бъдещето. Бъдещето е и технологиите много бързо се развиват и това е бъдещето, както се казва. Един добър опит, успешен. И сега виждаме, че и в националните програми Министерството точно залага на такива проекти за информационни технологии, за... Говори се, че грипните ваканции ще бъдат обучителни. И, нали, грипните ваканции, това е вариант, но резервен вариант. Да. Разбира се, и в учебна среда, в реален образователен процес, в учебен процес, колегите, които имат възможност, които желаят, които се образоват, които се квалифицират и развиват, те използват неизменно в своята работа точно техническите средства. Да. Предполагам, сте нямали ученици с затруднения, които нямат достъп до компютъра? Сега, разбира се, имаше затруднения, защото някои от по-малките деца бяха изпратени при своите баба и дядо, които не са тук в Стара Загора, но там вече всеки класен ръководител или по телефона диктуваше домашна работа, нали, докато организационно предвид обстоятелствата. Но смея да кажа, че ние сме едно от училища в Стара Загора, които много бързо съумяхме и въведохме синхронното обучение с програмата за деня, с спазване на седмичното разписание за първи, четвърти клас, 20 минути учебни часове, 5-7 клас, 30 минути с 10 минути почивка. Първо имаше, може би, така, как да кажа, от родителите имаха някакви притеснения, поради това, че в едно семейство при две деца и липса на две технически устройства, два лаптопа или два компютъра, едновременно не може да стане обучението, но пак в разговори с колегите дадахме възможност някои колеги пък след обяд да водят часовете предвид... предвид индивидуалната специфика. Но трябва да кажа, че колегите много бързо навлязаха и много с така голямо желание. И каква беше обратната връзка към вас? От учители, от родители, от самите деца? И после ще ви питам за качеството като директор. Да, самата аз имах възможност и имам още възможност в тези виртуални класни стаи, когато те са ми включили и имам покана, т.е. аз по всяко едно време мога да наблюдавам и наблюдавам и влизам в такива виртуални часове и виждам точно каква е комуникацията и каква е подготовката на учителя. Сега, естествено, реалният процес, реалната връзка с учителя и обратната връзка с децата е най-добре в класната стая. Това всички го знаем и всичко ги отчитаме. И от няколко, и от психологична гледна точка, и от емоционална гледна точка. Да. И най-вече при усвояването на учебния материал. Да. Така че, но в такава ситуация все пак децата... Всички са поставени в нея. Всички са поставени и предвид, за да се запази умение. Най-вече живота и здравето на... Първият учебен ден 2020 се предполага, че ще започне очи в очи, всички ще напълнят класните стаи, ще бъдат изпълнени със съдържание. А сега това, което и с децата, когато ми виждат, така и учителите споделят,
но най-вече учениците разбраха, защото те се радваха много на ваканциите. В началото, като че ли после им омръзна. Да, и по принцип, когато се обявява ваканция, настроението е приповдигнато. Така, нормално. Искат нормално, но сега като видяха и другата страна, липсват им приятелите, липсва им живата връзка с учителя. Така че всички стигнахме до извода, че очакваме вече да влезем в училище. Да. Как премина, всъщност текат ли тези избори за първокласници? Каква е ситуацията? Да, и после ще ви попитам за 8-ми клас. Какво се случва след 7-ми клас? Външното оценяване. Външното оценяване предстои за основните училища. Сега, да. до края на месец май бяха подготвителна група, първи, трети клас. По график родителите дойдоха в училище и получиха удостоверенията за завършен клас. Сега на 15-ти е последния учебен ден и за четвърти клас, и за пети, и за шести клас. Така че предстои и четвърти клас да завършат випуска, така да началния излезна, да. Етап на образование. И на 15-ти и 17-ти е вълнуващото събитие за седмокласниците, притесненията за родителите, които всяка година ги има. Това е национално външно оценяване. Тази година регламента е почти същия, с някои такива мерки, които предвид обстановката... Противоепидемичните мерки. Училищата са готови за това. Готови са, разбира се. От много давна, те са изчистени, казва, те са подготвени. Да. Всичко е според правилата. Предполагам, квесторите няма да изглеждат така. Видяхме едни снимки сега. Те бяха по-оборудвани. Да, трябва да имат маска, да, ръкавица, но не по желание, чак толкова или като лекари в спешно отделение. С шлемове. Да. Тази едната седмица предстои за нас директорите да бъде дадени последни така напътствия от началника на регионално управление на образование, така че чакаме ги с нетърпение, но комисиите са сформирани. Колко са седмокласника от вашето училище? 138. 138 в 12 или в 13 класни стаи, по 10 в класна стая с разстояние между чиновите, между работните места, метър и половина. То няма промени някакви, колко часа. Преди това бяха по 15 деца максимум в стая, сега са малко по-малко. Първа част е 60 минути, втора част е 90 минути. Отпадна някакво съдържание от учебния процес, нали така? Така беше анонсирано, доколкото знам, от Министерството на образованието. Да, т.е. материала, който е взет от първия учебен срок. Основно, учителите по български и математика при нас се проведоха онлайн пробни изпити. Как минаха тежко? Да, онлайн и учителите си ги организираха така в определен час. Какво показват резултатите, за да са спокойни децата? Не съм говорила, те бяха тук миналата седмица, пробните изпити и така. Не биха ли са доста деца? Всички. Всички си? Онлайн, нали? Онлайн, да, разбира се, онлайн. Онлайн, да, да. Да, онлайн, за да проверят. За да проверят. Да имат самочувствие за реални изпити. Да имат самочувствие. Така че колегите дават наистина всичко от себе си, пък и така, децата по същия начин са мотивирани и техните колко желания. Колко първокласници ще имате второ основно училище? Едно от предпочитаните училища с тази електронна система на записване. Да. Какво се случва? Има ли проблеми? Да. Много добре е, че има тази електронна система. Защо? Бих казала, че критериите се спазват, които са обявени според наредба, и все пак се разпределят учениците първо по район, нали, така, където по местоживеене. Те са с най-голямо преимущество. Да, защото преди наистина имаше едно по-голямо струпване в училища, които са в централната на част, и имахме самите ние затруднения, критерии, които и така създава напрежение.
Сега, дали има напрежение в общината вече там, нали, аз не мога да кажа, но при нас идва списък, ние имаме 5 паралелки, които залагаме и които се одобряват. 5 паралелки в първи клас и 5 паралелки в пети клас за приема говоря. За приема, да. Тоест, имаме от първи седми клас 7 по 5, 35 паралелки и една подготвителна група. За сега сме на двусменен режим. Но да. Хубавата новина е, че ще започне строеж на физкултурен салон. Тази година. Дълго очакван. Сега започват след 2 седмици. Имаме уверение, че ще започнат първо така наречените разкопки. Нали ние попадаме в такава зона, където... Тоест, първо археолозите първо ще археолозите ще поработят. Така. Се предполага сега летния сезон. Физкултурният салон ще бъде изграден в северо-западната част, т.е. успоредно на Хаджи Димитър Асенов. За колко време, госпожо Желязкова? Ами, не мога да кажа за колко да. Ще трябва да се построи. Първо зависи от... Едва ли обаче за тази учебна година ще се случи, за последващата, да стане, за този... Да, сигурно няма да стане. Или пък предвид каква е конструкцията, предвид как вървят финансовите средства и така. Въпрос е, че се подготвя да се изпълни това... Да, наистина училището има голяма нужда. Ние реално зимните месеци нашите ученици изпитват затруднения при часовете по физкултура. За начален етап те влизат по график. Нали, прогимназия си карат всички часове, но спортните дейности, които извършват, са ограничени предвид малкото пространство. Да, важно е да осигурим бюджет и да но започнем. Но другото, което е също похвално и за което аз благодаря за това, че така, общинския съвет или в лицето на кмета взимат решение за построяване на разширение на училището. Тоест там се прави проект и мисля, че вече проектът е така завършен. Те идаха няколко пъти за обследване, нали, във вашето точно училище. Така. И там ще бъде построена нова част, така да кажа, която ще бъде свързана с топла връзка с сградата. Да, говорихме за колко класни стаи? 8 ами, или мисля, че 9 класни стаи, 3 етажа по 3 класни стаи и тъкмо ще може училището да мине на едносменен режим, защото няма какво, нали, да се лъжим. Това е формата за най-ефективното и така най-добре за образователния процес, за децата, е най-добре наистина учебните занятия да са първа смяна. Смятате ли, сега се сещам да ви попитам, смятате ли, че когато стане факт това едносменно образование, такъв процес, не трябва малко по-късно да започват училище тези деца, както е повечето случаи на Запад? Тук много рано, като че ли, особено зимните месеци, коментирате, да, предполагам, да, с колеги. Да. Би било възможно би тогава? Било възможно, би било възможно, ами режима на обучение се утвърждава от директора, дали ще бъде в 8.30 или в 9. Да. Нали? 7.30 наистина понякога е... 7.30 е много трудно. Да. Много вярно, трудно че е. Първи клас започва в 8, по принцип. Аз пак така съм... Благодаря вчера, когато посрещнахме първите родители, които потвърждават приема за първи клас, защото 108 деца на първокласиране са заявили желание за нашето училище и вчера беше първият ден, където родителите идват и потвърждават комисия. Всичките ли 108 с първокласиране са запълнени? Моля? Всичките 108, ами така. По 22 деца, както е по наредба, две местенца имаме свободни. Сега ще започна да ви звънят телефоните, сигурно след предаването. Да. Но това е хубаво, че пък става наистина едно разпределение за всички училища и всички училища работят. Да, то е ясно, да, всеки полага... Максимално хора да бъдат удовлетворени. Да, това е целта на тази разбира се. Добре, да поговорим за това. Проектите, които бяхте предвидили за тази учебна година, 19-20, във връзка с пандемията, не успяхте ли някой да завършите? Слава Богу, успяхте да проведете този национален конкурс в края на февруари. Националния конкурс. Преди толкова пандемията. Труд полагаме, такава организация. Успешно поне премина. И
комисията, от хора, съграждани, общественици, които тук ни подкрепят и които, бих казала, символично, безвъзмездно полагат такива усилия, но от сърце, за да отсеят най-добрите работи във всички жанрове, във всички категории. Да, които те не са малко въобще. Изобщо не са малко. Да. Нещата бяха около 1300. Най-много са рисунките, след това са есетата и стихотворения, презентации и фотографии, но за всяко нещо се иска време. За всяко готовка, нещо да. Си иска. Да. И най-вече участници, че има много. Много участници и голям интерес. Има и сме. Радостното е за нас, че ние успяхме на сцената при пълна зала. Вие бяхте свидетели как се случиха нещата. Но радостното е, че конкурса влезе в националния календар за изявени ученици на Министерството на образование и науката, но всяка година ние се стараем да надграждаме и участниците да бъдат все повече и да бъдем всяка година включени в календара. Тази година отново подадохме, спазихме сроковете и подадохме отново документите. Кой месец се го провеждате? Това е винаги края на февруари. Mm-hmm. Стартира в началото на месец ноември по повод патронния празник на училището. Два месеца имат време учениците да изпращат. Да напишат своите творби, да изпратят, след което някъде един месец работи журиране, но наши колеги всичко разпределят, предават, първо те обработват и след което дават на... Вече е смазана системата, смазана машина. Трета година и благодарение на Община Стара Загора и на Регионално управление на образованието, които подкрепят този конкурс, а тази година в подаръците се включи и Мини Мариец Исток. Не трябва да правим реклама, няма значение. То не е реклама, смисъл, те подкрепиха конкурса и дариха. Работата на един менеджер е да се търси спонсори за добрите инициативи, разбира се. Успявате ли? Добре. Знаем, учителите така вече добре заплатени сравнително. Увеличиха се нееднократно техните възнаграждения. Много училища дават допълнителни материални средства по повод празници. Да, при вас предполагаме същото. Да. Той е по колективен трудов договор, три пъти в годината. За 24 май, за 15 септември и за 1 ноември. И ако има реализирани икономии, разбира се, и за Коледа. Работим по националните програми, които бяха обявени тук в началото на месеца. Искаме, сега много е модерно, за една национална програма изграждане на училищна STEM среда. И... Какво означава това, кажете? Това означава в няколко направления проекти, които модернизиране, т.е. промяна на образователната среда, методи на преподаване, промяна в учебното съдържание в няколко направления: природни науки, математика, инженерни специалности и информационни технологии. Ще работите по такъв. Да, искаме така. Няколко колеги даваме заявка и попадаме в тази част, където училищата сме над 300 деца и където финансирането е до 300 000 лева и дава възможност така пространства от няколко класни стаи и прилежащи площи да бъдат модернизирани. Кой е финансиращия орган по тези проекти? Финансиращия орган е Министерството, като са финансирани 10% е от училището или от бюджета, или от дарения. Хубаво е да има такива проекти на самото ресорно министерство, за да може да има състезание. Ние заложихме такъв център по природни науки. Колегите доста се постараха и да предложат
и в техническо оборудване, и в интериорен дизайн, така че дано да бъдем одобрени. Ще ни подкрепят, предполагам, и родители, и фирми, и от бюджета 10%. Нали? Да, дай Боже се... да се печелят проекти, да, за да, да има... се печелят проекти. Още има програми. Ние преди 4 години, когато си открихме кабинета, двете многофункционални интерактивни зали, които като дизайн и по проект са много красиви, много функционални, защото знаем, че средата е много важна. Нали? Как ще влезе детето да го мотивираш? Една от ролите е мотивираща роля на учителя. Разбира излъчване, да. Обаяние, да, да. Нали? Предизвикателство, да, как ще му задържиш вниманието. И винаги знаем, пък и ние с вас, кога е любим предмет, когато и учителя успява и да ти пуштри. И технологиите са на лице. И на и технологиите, да, са на, да, на лице. Там също искаме да сменим съществуващите компютри. Има сега един проект за по безопасност на движението за изграждане на площадки в самите дворове. В самите, да, дворове, да, дворове. За училищни библиотеки също много хубав проект. Така че сме разпределили екипа от педагогически колеги. Търсите всякакви възможности за финансиране, за развитие. Да, за развитие, да, точно така. За да може всички да се обхванате, да, в едно, защото такова действие. Трябва да се работи, да, трябва да се предлагат най-новите. Защото има ли желаещи, то това е критерия. Така е, така е. За едно училище, mm-hmm, предполагам, нямате свободни места за учители. За... да, свободни. Нали? Да, всяка година обявяваме места, mm-hmm, защото има и текучество, то е ясно. Но за да е харесвано едно училище, за да е така думата модерна, конкурентно, трябва да предлага съвременни образователни стандарти, като образователна среда, като учители, които трябва да са на ниво, даже бих казала, те са на първо място. Поощрявате ли такива специализации за училища, за учителите? Ние сме си говорили с, да, вас, разбира има се, такива. Да, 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 да. И сега, тъй като още в началото, когато започна тази среда, тази ситуация, ние успяхме така, как да скажа, си гърди да бъдем напред. И в такива обучителни уебинари, които имаше от Дипко Стара Загора съвместно с Регионално управление на образованието, нашите напредничави колеги, които така сподели, бяха ангажирани, не, бяха в, този, ангажирани, да, в този образователен процес, поделиха опит с цялата педагогическа, да, колегия. Да, той е Тракийски университет, различни преподаватели там, да, се опитват, mm-hmm, да помагат в този образователен процес. На финала на разговора, какво лято така си представяте, какво пожелавате на вашите ученици, учители? За следващата нова учебна година. Да, за следващата нова, като че ли всички очакваме това лято да отдъхнем. Всяка година по-своему е трудна, по-своему е динамична. Има своите предизвикателства, а ние бяхме... даже оня ден така се зададох въпроса, кога през учебната година има по-спокоен период. Ами в нашето училище няма. Всеки така. Месец има календар от дейности. И бяхме домакин на областния кръг на Олимпиадата по физика. Сега националния кръг отново в края на месеца ще бъдем домакини. От външно оценяване ще започнем да се подготвяме за домакинството на тази Олимпиада. Все отговорни неща. След това годишен педагогически съвет, която изисква много голяма подготовка. За сега педагогическите съвети, да, съвети са онлайн. Свикнаха колегите, така всички влизаме в синхронна връзка, с благодарение на Google Meet. Но не е същото, разбира се. Следим и промените на заповедите, които се издават за социалните контакти, за, да, условията, при които ще може да... Но смятам, че вече и колегите започнахме да си липсваме. Да, т.е. една приятна августовска почивка пожелавате. И, разбира се, вече... да отдъхнат. Колегите, да, имат огромна нужда също да... да си починат, децата също.
Хубав 24 май, доколкото може отбележим. Ние го отбелязахме онлайн с видеофилм, който подготвиха нашите колеги съвместно, нали, с участието на децата. Да, всяко училище се опитваше да осъществим все пак децата с ученици, с родители, да поздравим в този ден и, разбира се, всички да се чувстваме част от празника, част от второ основно училище. Аз много се надявам, пък и вярвам, че ще бъде така на първия учебен ден с пълни класни стаи, с пълни училищни дворове, да, с усмивки, с цветя, да забравим това полугодие на 2020. Да, имаше и доза само да стрес, имаше и доза страх. Да, хубавите неща тази... Но благодарение на добрата организация, бих казала и на здраво мислещите хора, и на подкрепата, която един ръководител има от своите колеги и заместник директори, бих казала, че отчитам един така, що годи успешен период за ситуацията, която беше за всички. Успяхме и онлайн вестник Искрици да се издадем и беше изпратена децата. Работата не е прекъсвала, както не е прекъсвала. Благодаря ви за това. Това даже беше повече, 12 часа, защото телефонните разговори бяха постоянно. Благодаря ви за този разговор, госпожа Желязкова. Да, също благодаря за поканата. Наистина красиво лято ви желая. Да, благодаря. Дами и господа, Милена Желязкова, директор на второ основно училище, гост в първата част от изданието на Петък на живо. Сега какво предстои? Един разказ от първо лице, от един човек, който е приятел на телевизия Загора много отдавна. Той беше така и наш информатор, един човек, който работи 45 години в обществения превоз на Стара Загора, господин Дончо Дончев. Екипа на телевизия Загора беше заедно с него в последният му работен ден, това беше в понеделник. Нека да видим какво той сподели за работата си, за семейството си, какви съвети даде на своите колеги за в бъдеще. Ние кръстихме рубриката новото начало също, защото предстои, пожелаваме му, да му предстои един нов етап от неговия живот, да бъде здрав, да има време за всички хубави неща, които му предстоят. Останете с нас.